Даниел чул звука на множество инструменти. Той не бил чувал такива звуци преди. Той пожелал да се присъедини към тези хора и пристъпил към тях, но ангелът го спрял. Даниел, не отивай. Имам да ти покажа още много неща. Вземи тази папка и запиши всичко, което виждаш. Множеството, което Даниел видял, гледало към ярка светлина, сияеща като слънцето. Тя била единственият извор на светлина там. Идваше светлина, която падаше върху тях. Те всички гледаха към нея. Сякаш виждаха нещо там, но аз не можех да гледам към тази светлина. Не можех да я гледам, защото изглеждаше опасна за очите ми. Затова се опитах да погледна през нея там, където гледаха те, но не можех. Погребално бюро в Оуери, 30 ноември 2001. Тялото на Даниел е отнесено в погребалното бюро, където Бърлингтън Мънро, местният погребален агент, се заема с погребението. Ще започнем с балсамиращите процедури. Ще ми трябват препарати. После ще ми дадете ръкавици и дрехите му и ще приготвите ковчега. Ще ми трябва 2 дни да го подготвя, преди да го вземете. Съгласни ли сте с това? Това стана на 30 ноември 2001 година. Това беше денят, в който донесоха Даниел Еке. Беше умрял при катастрофа. Докаран от баща му Лоуренс Еке и Хуба. След третирането му поставих няколко инжекции формалдехид в пръстите на ръцете и краката преди балсамирането. Ноември 2001 година е дата, която завинаги ще остане паметна в сърцето и ума на Нека Екечуко. Този ден беше ужасен. Бях тъжна и изведнъж открих Словото на Бога. Прочетох: жени приемаха мъртвите си възкресени. Когато прочетох този стих, си казах: мъртвите възкресени, мъртвите, мъртвите, и започнах да размишлявам върху Словото на Бога. Казах си: мъжът ми е един от мъртвите възкресени. Трябва да го закараме на евангелизацията на Бонке, за да възкръсне. Нека ти покажа обиталищата, които Исус е приготвил за своите хора. Даниел се озовава на друго място с сияещи обиталища, докъдето му стига погледът. Това не можело да се сравни с нищо познато на земята. Въпреки че външният вид наподобявал сгради, конструкциите били необикновени. Те не били направени от земен материал. Изглеждали като живи, движили се. Даниел, Исус е приключил своята работа. Обиталищата са готови, но светиите не са. Дочувал се звук на прекрасно пеене и поклонение, което сякаш идвало от всякъде. Даниел се чудел откъде идва пеенето, тъй като не виждал никакви хора. Даниел, звукът на поклонението, който чуваш, идва от светята. И Даниел видял цветята да се люлеят в отговор на музиката, сякаш пляскали с ръце, викайки и възхвалявайки Бога.
са в очакване на светиите. Някъде между 12 и 1 часа през нощта излязох и чух шум там. Зачудих се. Помислих, че в църквата има някаква проповед. Те пееха и възхваляваха, пляскайки с ръце. Един от служителите ми каза да проверя дали нещо не става в погребалното бюро. А сега ще посетим Ада. Виждаш ли портите на Ада? Ангелът вдигнал ръка и когато е свалил, портите се отворили със силен шум. Даниел чул плача и стенанията на много хора, но не могъл да види никой от тях. От тялото на ангела засияла светлина, за да може Даниел да вижда по-ясно. Там имало много хора, но за разлика от душите в небето, външността им била като земната. Те били от всякакви раси, култури и националности. Всеки сякаш бил хванат в капана на собственото си мъчение, което щяло да трае вечно и не можел да общува с другите. Звуците от плача и стенанията били почти оглушителни. Изведнъж хората сякаш разбрали, че Даниел е там и започнали да викат към него за помощ. Викали само към Даниел, защото не можели да видят ангела. Моля те, помогни! Аз съм пастор. Откраднах пари от църквата и излъгах. Моля те, помогни! Готов съм да ги върна. Помощ! В мига, в който пасторът казал това, силата, която го мъчила, сякаш се увеличила. Хората имали плът, но не и кръв. Те изглеждали като огън, макар че не се виждал никакъв пламък.